Започваме темата за това могат ли в аптеките да предписват лекарства. Поканили сме за дискусия, мислихме, че ще е спор, но се оказва, че мненията не са толкова разнопосочни, колкото да се надявахме, а надявахме се, за да бъде така да ни стане съвсем ясно около темата има ли проблем или няма. Според моите гости в студиото няма проблем, ще поговорим обаче дали е така. И така, гостите по темата с доцент Илко Гетов, който освен, че е член на Българския фармацевтичен съюз, е преподавател в фармацевтичния факултет в София, и доктор Николай Колев, заместник-председател на Националното сдружение на общопрактикуващите лекари. А също така ще направим директно включване след малко от Столична аптека. Надя Ганчева е там със своите събеседници. Добро утро първо. Добро утро. И така, какво приехте като промени, какво настоявате да се случва в аптеките, по какъв начин да работят те и така да ни обобщите тези нови неща, които искате да въведете? Да. Първо, добро утро на вас и на вашите зрители. Да, наистина, в миналата седмица, в края на март, парламента прие на второ четене новия закон за лекарствените продукти в хуманната медицина, където за наше щастие беше съхранен етичния модел на откриване на аптеки, т.е. само фармацевт да има право да открие аптека. И във връзка с това беше и тази пресконференция на новата съсловна организация на фармацевтите, Българския фармацевтичен съюз. Има за задача да си подреди къщата на фармацевтите, т.е. да се повиши качеството, да се поставят ясни стандарти пред фармацевтичната практика, тъй като пациентът е в центъра на нашите усилия. Как ще става това? Какво ще става с ясни и точни правила, които и сега съществуват в законодателството, но не се прилагат. Спазва. Добре, какво, например? Отива човек в аптека и иска да си купи лекарство по рецепта, която му е предписана от лекар. Какво прави? Ако той носи рецепта, фармацевта и сега, а и в бъдеще ще още по-стриктно, ще трябва да спазва точни и ясни правила. Да провери рецептата за реквизитите, да направи справка за дозата за пациента. Освен подпис и печат, какво друго трябва да провери? Дали лекарството съответства за възрастовата група, в която е пациент. Дали дозата отговаря на тази, която е предписана в кратката характеристика на лекарството и така нататък. Това са ред стъпки, етапи в така наречената рецептурна работа, която фармацевта трябва да прави. Това, че сега не се прави, не винаги се прави, и тази порочна практика на отпускане на лекарства по лекарско предписание без рецепта трябва да бъде прекратена. В случай, че няма рецепта, какво прави тогава? Значи, до сега говорихме, ако отиде с рецепта пациент. Ако отиде без рецепта, какво се случва? Ако отиде без рецепта и се оплаква от някакви лесни за разпознаване симптоми и иска лекарство без рецепта, фармацевта има право и сега, а и по бъдещото законодателство, да му отпусне това лекарство без лекарско предписание, защото това е лекарство, което е за самолечение по препоръка на фармацевт. Тоест може да му предпише. Както се случва и в момента на въпроса. Това е лесно за предписване. Има ли ясна граница? Според вас? Има ясна граница и колегите фармацевти много добре знаят. Това са така наречените OTC продукти, всички и различни хранителни добавки, където аз бих казал, че фармацевтите са много по-наясно, отколкото аз самия с състав, действие, ефективност на съответни противопоказания на съответна хранителна добавка, но нещата се изчерпват до там. Значи абсолютно порочна практика е и даже бих казал, че това е във вреда на пациента да се предписват антибиотици. Бил съм в аптека. Това се прави, разбира се, в момента. Боли ме гърлото, дайте ми антибиотик. Значи това е абсурд. Само това мога да кажа като пример и като факт. И наистина се надявам, в крайна сметка вървим в Европа и сме в Европа. Значи няма страна, в която да може това нещо да се случи, страна от Европейския съюз. Добре, отиваме към директното ни включване на Надя Ганчева, която се намира в една от аптеките в столицата. Надя, към теб. Добро утро, намираме се в Столична аптека. При мен са Таня Гетова и Станислав Цанков и двамата магистър фармацевти, с които ще коментираме промените в закона.
Според вас ще бъдат ли приложими тези промени и ще може ли да се въведат у нас? Промените са приложими, но би трябвало да има някакви изменения в тях, които да бъдат по-изгодни и за хората, и за самите фармацевти, работещи в сферата. Сега, например, този интимен кът за мен за сега не би било приложим, защото би трябвало да има и един човек, който да работи с тях и по този начин се вземат функциите на бъдещите. Да обясним какво представлява този интимен кът. Бихте ли казали? Една секунда в студиото, понеже имаме представител на Българския фармацевтичен съюз, с две думи какво представлява интимния кът, който трябва да бъде направен в аптеките. Значи тук не става въпрос за интимен кът за стаичка или нещо подобно, тук става въпрос за възможност за разговор, конфиденциален, на фармацевта с пациента, който носи рецепта или иска някакъв съвет да получи, така че да не го получат всички. Ако е болен от нещо, от което го е срам, така ли? Не само това. Или нещо, за което не иска да споделя, разбира се. Вижте, във всяка банка има една червена линия, след която не застават всички, за да ви гледат в ръцете колко пари броите и така нататък. Искате да въведете това нещо и в аптеките? Да, какъв е проблема у нас? У нас проблемът е това, че повечето аптеки имат едно голямо остъкляване, едни гишета, които са натрупани с различни дъвки, бомбони и така нататък, които всъщност възпрепятстват комуникацията с пациента. Добре, да попитаме дали имат възможността да направят тази промяна. Виждам, че тази аптека има възможността и поздравявам колегите, защото тя изглежда много съвременна. Те казват, че трябва да имат и допълнително човек, който да се занимава с това. Към вас, Надя, да? Кое ще затрудни въвеждането на тази промяна? Ще затрудни въвеждането, ако работи само един човек и не има възможност да обслужва, да консултира останалите, които искат интимен консултант, или пък и другите, които обслужват на гишето. И мисля, че все пак от много медикаментите в самата листовка пише, че всичко, което трябва да се проведе с лекарска рецепта, така че просто ще си противоречим с това нещо. Да даваме консултант или да продадем лекарство, което е с рецепта, а не да го дадем без рецепта. Така ще трябва да го връщаме отново при лекаря, който би трябвало да направи лабораторни изследвания, за да докаже повечето от случаите на заболяването. Да се обърнем и към господин Станислав Цанков. Според вас, кои са проблемите и дали ще може да се въведе у нас тези промени? Значи аз лично не виждам проблем в такъв смисъл, че тук не се вменява нещо ново на фармацевта. И по сега действащите закони и правила, фармацевта е длъжен да приеме рецептата, длъжен е да я провери, длъжен е да даде консултация, като в случая под консултация да не разбираме само някакви гранични случаи. Става въпрос за най-елементарното. Как да се взема това лекарство, при какъв режим, какво да се спазва след храна, пред храна, какво не трябва да се яде и така нататък. Така че тук проблем няма. Сега, дали ще има тъмна стаичка, дали ще има червена черта, сега в Холандия, доколкото знам, има един надпис зад главата на фармацевта, който свети в червено, когато се дава такава консултация, свети в зелено, когато останалите пациенти могат да преминат напред. Това няма никакво значение. Остава най-важното. Фармацевта е длъжен да даде тази консултация. Така че единственото, което виждам, то не е нищо ново. Просто нещата върват натам да се наложат едни стандартни правила. Тоест, както е и би трябвало да бъде и в болниците, влизайки от вратата, да се знае как трябва да се постъпва със съответния пациент. Разбирам. Добре. Нещо искате ли да допълните още? Какво да допълня? Мисля, че нещата отиват в правилно. Добре, благодаря ви. Мисля, че така беше полезно да ви включим, за да разберем, че в крайна сметка имате готовност за това да посрещнете определени нови изисквания. Вие сами сте запознати с това каква е практиката в Холандия. Интересно беше да чуем за този надпис светещ, който е зад главата на фармацевта. Значи в крайна сметка би могло да бъде въведено нещо такова и то не е особено трудно. За това говорим за отпускане на лекарства, а не за продажбата им.